Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Асен и в този клип, на който ще правим огромен чест опенинг. Та да, Marto B Gaming ми даде тези два профила, на които в момента ще правя чест опенинга. Така че остава се линк към канала му долу в описанието. Може да абонирате за него, да стигне поне 500 абоната. И да, сега нека да се захващаме с огромен чест опенинг. На този профил имаме Super Magical и Magical Chest, а на другия Legendary Super Magical. Така че да, искам да напишете в коментарите според вас колко легендари ще ни се падна на този чест опенинг. И да, надявам се да сте готови за чест опенинга. Започваме. Така, започваме с първите фри честове. Разбира се, 86 голд. Една фурна, нищо интересно няма да има от този фри чест. Така, сега другия фри чест. Пак две карти, пак няма да има нищо интересно. Един бомб тауър и 11 ай спирита. Сега преминаваме към голд честа. 190 голд, 9 бомбара, 12 тесли. Добре, няма да имаме епик. И да, както може би знаете, ако не сте нови, всъщност не знаете, но на 15 или на 20 000 абоната ще раздам втория ми акаунт, който е 10 арена и има Mega Knight. Така че ако сте нови, може да се абонирате. И тук от краун честа само се надяваме на епик, едва ли ще има легендарна. И тук, да, тук ще има епик. Екзекутор 1 от 10, значи той до сега си го е апдейтнал скоро. И да, сега започваме вече с Magical Chest. Тук има доста голям шанс за легендарна, ще видим дали ще не се падне. Така, първо 13 арчера, 18 гоблина, 20 найта, 34 спир гоблина. Чак тук има шанс за легендарна, 23 рерки и легендарна от първия Magical Chest. ОМГ, още от първия хубав чест и ни се пада легендарна. Тада, отваряме сега да видим кога ще ни бъде легендарната. Дано е някой, която той използва. И легендарната е Електроизър. Добре, не знам дали той използва. Добре, 2 от 2. Вече може да направи на втори лево. Честито. Така, добре, ние използва в дека си. Сега нека да отидем надолу да видим. Добре, ние използва в дека си. Има Айсузър Чопа. Да. Значи има още 3 легендарни сега да отключи, но вече Електроизър да му е втори лево. Това е много яко. Сега нека да продължаваме към Супер Magical Chest-а. И да, време е да го отворим, но преди това нека да видим пак кои карти нямаше, кои легендарни. Тада, значи той няма Ice Wizard, Бандит или Inferno Draco, значи за тези легендари се молим и започваме. 6200 голд, добро начало, no gold. Сега, 18 скелети, много малко, 62 камънки, 122 камънки. Добре, всички камънки свършиха, трябва всички рер свършиха. Голям шанс за легендарна и ето я и нея. 23 балона и има легендарна, скриншотваме, разбира се. Сега ще отвориме и се надяваме да му се пада някоя карта, която няма. Добре, 3, 2, 1 и почваме. Легендарната, която ще се падне. Дано е някоя, която той няма. Дано. И легендарната е именно Ice Wizard, перфектно. Значи, анлокваме му тази карта и вече остава само да му се паднат Бандит и Inferno Dragon. И да, до сега две легендарни само този профил. Сега нека да преминаваме и към следващия. Да, ето ни във втория профил, както виждате тук има също много хуи чесове за отваряне, така че нямам търпение, нека да започваме. Той тук използва Lava Hunt, така че се надявам да се падне Lava Hunt. Започваме с Super Magical Chest, дали ще ни се падне тук трета легендарна, 13 рер, 14 рер, 43 рер, 78 рер, сега камънки, да, и сега трябва да много епици, 25 епика и завършваме този Super Magical Chest с трета легендарна, представете си. Така, надявам се тук сега да е Lava Hunt и отваряме. Дано е Лава Хаунд и Електроизард. Добре, не е толкова зле, както и там, сега и тук ни се пада Електроизард. Тук вече е имал на втори лево, сега вече го има 3 от 2. Не беше най-хубата легендарна, която може да му се падне, но все пак е легендарна. Не е както без нищо. И сега идва време за Legendary Chest-а. Още един шанс за Лава Хаунда и легендарната този път е Принцеса. Добре, тук добре, вече му е 2 от 4. И да, за съжаление не е легендарната, която му трябваше, обаче все пак принцесата не е толкова зле, нека да скриншотнем още един път. И да, все пак това мисля да бъде от чест опенинга, все пак нямам други честове, които да отварям. Но да, надявам се да ви изкрифил този чест опенинг, паднаха ни са цели 4 легендарни на 2 акаунта. Да, ако искате и ви да ми изпратите чест опенинг в замяна на реклама, може да ми пишете долу в описанието, съм оставил в фейсбука ми, пишете ми по месенджер. И да, надявам се да ви е харесал клипа, абонирайте се, ако сте нови, и за Marto Gaming, и за мен. Лайкнете клипа, ако искате още чест опенинги и ще се видим в следващия клип. До скоро! So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna...